Какво? Какво, миличко? Говори. Говори. Говори, миличко. Хайде. Покажи на мама. Покажи на мама ръчичките. Още ли искаш? Добре. Само толкова? Само толкова ли? Аз сладурче. Говори. Къде е шишето? Шише? Кажи шише. Яничка, какво правиш? Какво правиш? Какво правиш? Окей, кажи чао. Кажи чао. Кажи чао, чао. Чао, чао. Кажи, миличко. Чао, чао. Папа ябълка. Папа ябълка. Много вкусна ябълка. Много вкусна ябълка. Много вкусна. Вкусна ли е? Да? Кажи да. Кажи да. Кажи да. Окей. Чао.